Ето я панорамата. Това е горе от местото. Горе-долу това ще се гледа. Долу има къщи, комшия. Живеят постоянно. И една много красива гора наоколо. Като си идва за сега по тази пътека. Но тази пътека, тя може да бъде разширена, направена с по-лесен достъп и евентуално вече от тук, от тук, където е по-укосеното, нагоре, ето тук вече е местото, което в момента е в такива зараслици дървета. Те не са дървета, те са хръстоляци, които спокойно могат да бъдат зачистени с един булдозер и да се отвори местото. Защото това не са някакви вековни дървета, където да не разрешат, това са храсти. Малко по-големи храсти. Ето това, например, тук, където сега го гледаме, това е глок. Може и да си набереме глок сега, като ходим. Той е полезен за сърцето. Имаш ли говор? А? На видео. Имам, да. Имам говор. Нищо, какво като имам говор. Това си е за... Няма да го качвам. Ако искаш, ще го сложи в YouTube. Тук насам, тук снимали са. Да. И тази пътечка, тя продължава и нататъка. В тази къща се живеят целогодишно хората под нас. Тук постоянно си живеят. Има някакви още недостроени. Но тук си живеят хората. И най-важното, не са големи дървета. Това са храсти. Ей го глога. Да си види хубаво глога сега. Докато нататъка вече, отляво, има наистина нещо като гора. Но най-вече красивата панорама. Панорамата е жестока. Ето я пътечката. По тази пътечка тя е сравнително широка, но не е за се мине с кола за сега, защото в някои моменти се стеснява. И от тази пътечка тук се излиза в момента на пътя отдолу. Ето го пътя долу, виждат се колите. Улицата идва ето тук додолу, където е тази сребристата кола. От тук има една малка локална, по която спокойно се влиза с кола. И колата, тук има нещо като локален паркинг, са си го направили комшиите, които си оставят тук колите. Равничък, широко, има място за няколко коли тук. И вече тук вече се хваща пътечката. Тази пътечка, от която я видяхме как се отива до местото.